Така, пристигнахме в Майнхайм. Мъчиме се да намерим центъра, отдалечаваме се от центъра. Добре, търсиме си някъде да седнем на едно кафенце. Чакайте малко. Чакаме. Това е Остщат ли е? А? Остщат ли трябва да идем? Не, центрум. Остщата е с източната част. Пише с центрум. Чакай спокойно. Директно и после в ляво. Двама типични германци. Чакай, майка. Киоск, интернет, колшоп. А? То от други хора ще го пак ще му. За Турция ли? Миналия път откъде ме събрахте? От практика? Не. Не, Джумбо. от Джумбо. Сники. Това къде е изпусна отбивката? Не помня карал Вълчо Дръм Монтана, изведнъж го пращат от Турция. Вие какво искате? Bana da Allah için. Kimliği var gittiğin olarak. Kız çocuk. Gezer şişti. Biz köpüsü olmasın.
навсекъде салони за красота, фризьорски салони. Това ли да е центъра ми? Той каза, напред и после налево, значи, тук трябва да е. Хубаво, айде да пресечеме оттам. Не, тук трябва да е. Тук, ами айде да пресечеме тогава отсреща. Чакай да питате. Айде де. Сега айде без да коментираш, че виж тук има някаква кула. Айде да. Някаква кула има там. Аз съм по кулите. Това е бакарай. Ами нещо? Ай. О, това не се види остарело вече. Тия работи. Хайде слеземе надолу. А тут кафеня Victorinox. Кухненски ножов. Швейцарски? Да. Точно толкова добро, колко и Солингена. Ема дали си намерим Няма влезе, ако искаш да питаш. Питаме. То ще пече цените, да? Не, това е повече оръжеен магазин, ай. Чакай сега да се разминем с... Една по-малко се изтинци, с топчета. Tup se cae que para ahora uno vaya que te da Ай, добре. Каза Цвети, че той е починал, доктор Пол. От... Невероятният доктор Пол. Да. Кой ти каза? Прочел, къде? Прочел... Калашника ли? Всичките оръжия са Как могат да продават истински? Не, като имаш разрешително. Те ми се некъде навънка да седнем. Добре, бе, айде. Анталия, Дюнер. Ти... Дали ти сутрин там прочета за доктор Пол? Ага. Него в TikTok го познах. Как са го погребали? Всичко има. Снимката там и как духове.
почва да погребението на нашия пахор. Ева, не е България. Да, свърши го почте. Action, Woodward. Същото като не говорим български. Е, тук където безстенни. Я питай пак на къде е центъра. Ти е стол. Почваме на там, всичко е център. Добре, ай. Няма да пресечем. Това е аутлет, бе, какво заведение. Айде, давайте, няма коли. И оттам е ремонт. А ти за това заведение ли казваш? Това нещо да. Тук е суши. Как се въртат вътре сушитата и си взимаш от масата. Е, по това отдам сега, брат, така, там ми Какво това? Сушно как се върти и ти си взимаш. Пак фризерски салон. Мало взята болката. Я така те нагрее слънцето малко. Не, слънце, не знам какво направи. Ето тук вижте там майни. Сенчест площад. Ето, така не се дай колко. Ето го. Ето го нашето кафе. Тук има брецели. Всевъзможни брецели. Айде е там. Е тук. Сега малко ще пиеме кафе. Хало. Имаме шай капучино. Не, вече кайна. Не, Ада, литър. Едно съм. Ja? Zwei. Чай. И аз съм тук. Дай. И... Bei uns geht gerade nur Barzahlen. Ja, как проблем. Казва, че почнал само с такова с... Добре, и какво друго ще пием? Не знам. Няма, това там е за сега. капучино, друго не. Висиета. Soll ich die da lassen? Не. Не. Така, само малко ще пиеме кафе.